Църквата в село Добърско, свети Теодор Тритон и Теодор Стратилат, е построена през 1614 година. В църквата има над 460 изображения. Стенописите са почти напълно запазени и не са възстановени от 400 години. Легендата разказва, че едни от първите заселници по тези земи са ослепените самуилови войници, които заради суровата зима спират там своя преход към Рилски манастир. В днешното Добърско те намират лековита вода, която успокоява болките в очите им и те остават полагайки основите на прочутата Добърска школа за слепи певци. Тя е един от 100 национални туристически обекти под номер 3. Дайте по един палец и се абонирайте!